Господин Сезар, каква е причината да дойдете на гости в Бургас? Тъй като преди не е имал достатъчно време да посети да дойде. Сега след европейското, което проведе скоро, нали имаше възможността да дойде и да дойде. И какви са неговите първи впечатления? И когато примерно на България и до всички България. Eu já conheço os resultados, que são muito bons, os resultados da gente de Bulgária, vários atletas campeões europeus, e alguns alunos já passaram aqui, já falam muito bem, e agora eu vim pessoalmente. Вече е запознат с резултатите на отбора, които са нали, от предни години от тази година от европейското. Нали, той е запознат, знаете неща, обаче в момента е тук и вижда нали, нивото на отбора и го вижда със своите очи. И какво виждат неговите очи? И Кево се почваме с обвинял от един нивел, а ти познал. Нивел много добро. И Тръмпи тем вариант, който е европейско, че е кампанията май дефиса ки. Acho que é o terceiro mais difícil do mundo e o nível é muito bom e está crescendo, com certeza irá crescer muito mais aí. Казва, че нивото, което вижда тук в отбора е доста високо и резултатите нали, от скорошното европейско, което е трето по сложност, може да се каже, в света като състезание, нали, показва резултатите. Колко бойци ръководи той в неговата организация, в неговия клуб, в глобален мащаб горе? Quantas pessoas em total treinam no Jeitinho, você sabe? Quantos atletas em total? São 230 academias no redor do mundo. Точно колко хора се нали, тренират GF Team? Не се знае, но 240 академии в цял свят в момента. Как вижда развитието като възприемчивост, като бъдеще на този спорт? Когато се обвинял съм бил като че спорт чек на Европа и към се обвинял, че е възможно. Мисля, че com certeza os registros nos trazem muita qualidade de vida. Alguns profissionais que trabalham o dia inteiro, são porque não conseguem treinar e ir para casa dormir. Alguns atletas têm depressão, vêm com trânsito no jiu-jitsu e acabam depressão. Então é mais que uma terapia o jiu-jitsu que é propriamente fazer o campeão. A poder analisar os esportes e sociedade de jiu-jitsu, isto é na linha de volta e mostra como é na linha de volta na corota. Да, примерно нали, хора, които бъдат депресирани, които се чувстват добре и живота, което е променя живота. Голям успех!